честивому и православному българскому народу и сохрани го на леко намалявайте музиката. Значи аз, последен ли, не знам дали ще взема словото, обаче искам да кажа няколко много официални думи. Един е. Разбирате ли какво значи? Няма като него друг. Наистина, пълен с енергия, силен, ентусиазиран във всичко. Работещ непрекъснато да се труди, непрекъснато да се бори за всякакви неща. Пълен със страст за всичко. Той го прави всяко нещо с огромна страст и огромно желание. И заразява всички около нас. Всички наоколо. Ние всички сме много впечатлени целият живот. Малко някой път се изморяваме. Защото татко, ти имаш твърде много енергия за нас. Разбираш ли? Огром! Имаш сила и енергия, както се казва, за два рода, още 3 пъти по 80 години. Преди много хилядолетия в Библията пише, че хората живели по 600 години. И казва, живя 600 години или примерно му се родиха синове и дъщери. И след това обаче живя още 300 години. Аз не си, така си го представям, татко, точно толкова пълен със сила и енергия, че сега е живял 80 години и сега живя още 3 пъти по 80 години. И докато пълен със сила и енергия, защото на него не му стигат годините. Не му стига, примерно, да твори, да преподава, да се изпълва с как се казва, мечти за всякакви неща. Дай сега там ще отидем, това ще направим, това ще построим, примерно ще сковем нова ограда на вилата дори. Сам самиче. Да, нова врата. Ще направим, примерно, проект сега за хотел на летището. Какво беше? Дай ми вика да го направя аз. Вика, какво ще се... Вие не знаете как се прави. Аз съм правил толкова хотела с студентите. Да, ще го направя хотела. Разбираш, това на 80 години. Параклиса, да. Какъв е това Параклис? Слушай мен. Виж сега. Аз ти благодаря за целият ентусиазъм и за цялата енергия, която ни вливаш. Защото ти си вляла енергия в всички нас, в твоите синове, в внуците си, сега в правнука, по някакъв начин тече твоята енергична, мощна, силна, както се казва, кръв. Която се проявява. Проявява се. Яко плаче. Да. И искам да кажа, че на татко пожелавам, както моята съпруга Веси каза, Господ да го дари. Аз бих казал с още животи. Защото вярвам, че човек се преражда. Християнин съм, вярвам в Господ, обаче вярвам, че човек се преражда. И аз му пожелавам да се преражда още 300 пъти.
да живее по повече от 100 години, да оставя деца вика след себе си много силна дирия, както сега оставя, да не се бъркаме в Божиите работи, както примерно Войчо каза, да не се бъркаме в Божиите работи, за да един ден енергията сега си е превърнал в енергия за материалния свят. Аз се включа към Веси малко. Енергията си е насочил към материалния свят. След примерно, не знам, няколко стотин години, същата тая енергия ще бъде превърната и в духовна, силна духовна енергия. Така че сега си подкрепял хората, учил си ги и така нататък, след това ще ги учиш също на мъдрост, обаче такава, дето въздига всички на други висоти. Пожелавам на моя баща, Младен, да бъде млад, поне още 20 години, да има никакво значение да нямат за него годините, всички рождени дни да ги празнуваме от тук нататък абсолютно безпрекословно и по този начин. Не така. Не така. Това са... Брат ми каза, всяка година, всеки ден от Господа ни е подарък. Дайте да му се зарадваме. Да му се радваме на този ден. Радваме се на рождения ден, радваме се на юбилея. Искам да не забравяме нито един повод за празнуване. Хайде сега на здраве! Благодаря ти, Пламче, много. Изварено мили думи каза за мене. Много точни и верни. Обаче аз искам да, като най-мъдрия деца вика, след Христо, понеже той погледна, да ви дам моето верово и девиз. Колкото и да се молим, годините не могат да се удължат безкрайно. Обаче, аз считам, че те могат да се увеличат чрез насищането им с дейност, с преживяване, с усещане. По този начин те се оплътняват или компресират, както пише по учебниците за компютърните такова. Така че, давайте да компресираме и да живееме пълноценно, за да стане по-дълги. Благодаря ви. Купона беше прекрасен. Наистина много се вълнувах как ще стане. Супер! Много. Браво! Благодаря ви. Сега заповядайте на тортата.